Like, go raz na roku, pomóż mi, jeśli gra, mamy baby bus. Zanka zgadza. Baby bus. No, nowa gra, co ci instalował. Baby bus. Ale mi teraz się pak. Godzinę. Kindergarten, czekaj małko. Ty ukazujesz poczty rzymskie. Kakwo? What? Kindergarten? Oh my. Nie podobra, ale glejmy od wam. No nie. Ej, co za mas? Kora, to was za mas. Co on do wikadza? To was za mas. А, как? Вундаба. Не забрать ничего. Скоро, вот и наиграй. Разом много хубав.
знаете ли на коя да играем, хора? Имам идея, чакайте. Ние ще играем на... Ето тази! Тук е много готина! Тук си вървиш с колите, който се... Има огън... Айде стигате, прави клипче! Да? Аз ти казвам, че ще правя. Не, то не ста. Е, си... Хора, се помня, че Леди Беги ме дразни. Е сега. Не, искам да влезе в горе. Добра съм си тук и спорът. Не, аз искам да... Какво е? Аз съм мечката, хора. Айде. Аз си кривам. О, но! Полиция ми гони! Ха-ха-ха! Не можеш! Полиция да иска да ме хване, ето аз го правя. Али това? Сега къде ще мине? О, не! Има тук друг краде, сега съм казвам. Има два крадеца ли, той казва? Опит си да го намери. Няма къде друго да видяваш. Не ти ли си чутиш? Не, аз искам да съм овчицата Доли. Ето къде тя с колата, но не аз не си. Къде гори?
Oh, nossa, tipo, muito telefone. Não tinha ele nem que até... Quando vai te tocar. Oh não! Segunda! Dovrei agora tudo bem do episódio, nada, é nova igra. Então, que dê bom, e que dê net, que dê net, me campanha, tchau!